Здравейте, Вандерсон! Добре дошли на терена на Кот Спорт. Какви са първите ви впечатления за месец в отбора на Левски? Първите ми впечатления са от лагеря в Турция, където всичко беше на топ ниво. Планът за подготовка, инфраструктурата и въобще условията, които ни се предложиха, бяха много добри. Реално всичко беше перфектно. Храненето, терените, почивката и, разбира се, приятелските мачове. Не знам дали ще се изненадате, но в Бразилия малко отбори могат да си позволят подобни условия. Какво научихте за новия ви отбор и като цяло за клуба? Всеки ден научавам нови и нови неща. Трябва обаче бързо да се науча да говоря български. Професията ми го изисква. Съотборниците ми са страхотни и много ми помагат за адаптацията и така всичко става много по-лесно. Открихте ли вече приятели в Левски? О, да, имам. Велтон, Кордоба, Бари, Драган. Приятел съм с всички, но с това каре си говоря най-много. С какво отбора на Левски е по-различен от вашите предишни тимове в Бразилия? Инфраструктурата като цяло там е повече в тежест, но футбола си остава магия и религия. Разбира се, и в България, и в Бразилия най-популярният спорт е силно конкурентен. Но в Европа инфраструктурата на клубовете и съответно възможността за развитие са по-добри. Как мислите, ще се преборите ли за титулярно място в отбора? Няма да е лесно, защото на всички играчи това им е целта. Затова работят и се раздават, да бъдат титуляри. Въпреки, че знаят, накрая всичко зависи най-много от треньора. Щастлив ли сте, че и Велтон е сега тук, в Левски? Да, определено, с него ми е много по-лесно. Разбираме се добре и не се чувствам самотен с сънародник наоколо. Той ми помага също да се ориентирам по-бързо и извън терена. Как смятате да научите български език? Вече научих, че това е много труден език. Всички чужденци в отбора знаем, че е такъв. Но с много усилия и учене ще се постарая. Е, поне на половината. Левски е един от двата най-големи клуба в България. Какви са вашите цели? Ще ви разкрия, че направих доста проучвания за Левски преди да подпиша контракта и установих, че това е много голям клуб със страхотна публика. И сега съм щастлив, че реших да се присъединя към Левски. Особено след като така добре ме приеха момчетата от отбора. И ви обещавам, че ще дам всичко от себе си, за да постигнем целите, които ни се поставят. Знаете ли, че Левски не е печелил титла или трофей от 13 години? Смятате ли, че този сезон тимът може да триумфира с Купата на България? Защо не? Нали с много работа се постига нещо в живота? Ние го правим. Работим здраво, стараем се много в тренировките и така ставаме по-силни. Трябва да се раздаваме максимално и нещата ще се случат. Ще ни кажете ли какви са изискванията на треньора Мари Стоилов към вас? Най-ценното за мен е, че ми дава свобода на терена. Оставяме да игра, но в същото време ми дава и много полезни съвети. Затова и винаги внимавам какво точно ми говори. Разкажете ни малко за кариерата си досега. Как се развиваше тя? Вижте, не е добре да си правя самооценка, но все пак смятам, че кариерата ми до тук е добра. Идвам от покрайнините на град Белен в Бразилия, но с много работа, усилия и благодарение на Господ съм постигнал някой от мечтите си. Надявам се да продължа в този дух и да продължавам да ги сбъдвам. И няма да крия. Надявам се, че с много работа да оставя следа и нещо голямо в Левски. До сега винаги ли сте играли като бек? Започнах като централен защитник. Впоследствие треньорите ме поставиха на левия фланг. Понякога съм играл и като халф, но честно казано се чувствам най-добре на левия бек. Практикували ли сте други спортове? Не, не. Винаги футбол и само моя любим футбол. Кой ви беше идол като малък? Роберто Карлош.
емблемата на кои клубове сте защитавал и къде сте се чувствал най-добре? Първо започнах с Ремо, после бях в Ботафого, Боа Ешпорте. Откъде идва прякора ви цунами и знаете ли всъщност какво означава на български език? Не знам какво означава на български, но дойде от първия ми ден на тренировки. Отидах свръхамбициран и бях доста сериозен с блъсъците и момчетата ме нарекоха цунами. Разкажете ни с кои от по-известните бразилски футболисти сте играли и как се справяхте тогава? Играл съм с четирима популярни бразилци. Марко Аурелио, Фелипе Единьо, Магино Алвеш. Те не са от мегазвездите от моята страна, но от тях научих много за футбола. А съветите на кой от тях най-много цените? На Единьо. Той също бе защитник като мен и главната ни цел, разбира се, бе отбраната. И с опитен играч като него, аз бях спокоен. Във времето, към приоритетите си, освен да защитавам вратата, добавих и офанзивни функции. Започнах и да бележа голове, но благодарение на Господ и многото целенасочени тренировки, вече много често се включвам в атаките на отбора. Записах дори някои хубави голове, както и асистенции. Какво още можете да подобрите? С треньора вече говорихме по въпроса и той ми каза какво бързо се налага да подобря и аз се старая това да стане факт. Нямайте съмнение. Вече работя за това. Аз съм подготвен и да разгадавам ходовете на съперника. Да вземам вярната позиция също, както и какво да правя, за да получавам по-често топката при изграждането на атаката. Не са малко, но и не са много тези неща. Българския футбол има много бразилци. Вие познавате ли някой от тях? Да, познавам Зе Суареш, който е играл именно в Левски. Също и Паулиньо. Суареш е мой приятел и с него бяхме в един тим, в Ремо. От него научих най-много за България и Левски. Джери Перейра е вашия агент. Какво той ви каза за нашата страна и новия ви отбор? Той е невероятен човек. От най-добрите, които познавам. Каза много хубави неща за България, за живота тук и за футбола също. И естествено, че Левски е гранд със славни традиции. Усио Вагнер от Левски стигна до националния ни отбор. А ако се справяте добре при сините, бихте ли приели някога покана да играете за нашия национален отбор? Вече съм слушал много за Вагнер. Той явно е много известен и успял човек в България. А аз трябва да тренирам и играя на Макс и тогава ще видим дали един ден ще представлявам България. Какво най-много ви липсва от Бразилия? Женен ли сте? Да, семеен съм. Моят син и съпругата ми в момента са в Бразилия. Но вероятно това ще се промени, защото най-много от всичко сега ми липсва моето семейство. Пробвахте ли вече българската храна и хареса ли ви нашата кухня? Най-много ми допада как правите ризотто. А всъщност какво знаехте за България преди офертата от Левски? Не знаех много за България. Бях чувал за тази европейска страна, но не съм се интересувал в детайли. Не съм я разглеждал дори в интернет. Чували ли сте за някой български футболист? Не, не съм. Като бразилец, какво очаквате от националния ви отбор на световното в Катар? Ами очаквам да станат шампиони и да продължават в този дух и занапред. Кой ви е любимия футболист в света? Роберто Карлош, но в днешно време най-много харесвам Кристиано Роналдо. А какво смятате? Кое попречи на Неймар да вземе златната топка? А, не мога да кажа. Не знам какво му е попречило, но знам, че има много класни играчи, с които той се състезава. Колко години се виждате в отбора на Левски и въобще в българския футбол? Поне 2 години и половина до изтичането ми на договора. Но нека не говорим за това. Искам да направя много забележими неща в България. В кое първенство и в кой отбор мечтаете да играете? За сега съм фокусиран за престоя ми в Левски. Има време за мечти.
Искам да работя много, за да може един ден да заиграя за друг голям клуб. Играли сте някога на митичния Маракана? Не, никога. А защо този стадион е толкова специален за бразилците? Мисля, че аурата му е заради финалите на световните първенства, играни на тази арена. Всички знаем, че е уникално да се играе там, но не мога да отговоря защо конкретно е така. Много са факторите, които правят специален този стадион. А с какво най-вече феновете от Южна Америка са различни от тези тук в Европа? Определено са по-фанатични. За южноамериканците говоря, разбира се. И не само на мачове, дори и на тренировките. Има фенове, които ходят не само на официалните двубой, но и когато отбора води подготовка. И това важи за почти всички клубове. В Европа малко отбори имат чак такива фанатични фенове. Или поне аз не знам. Ако е така, очаквам да го науча сега, когато съм на стария континент. Притеснявате ли се от расизма в България и какво мислите въобще за този проблем? Не му обръщам много внимание. Дошъл съм да играя футбол, да си върша работата и да съм фокусиран към изявите си. Мисля си винаги за моето семейство, за детето ми и за жена ми, а не за расизма. Не желая да коментирам темата расизъм. Тя не ми е приоритет. Code Sport Ring TV.